Здравейте, ето ни на прага сме на едно много интересно и вълнуващо пътешествие, защото заминаваме за... няма да кажа за къде, защото те не знаят, но пък отиваме на All Inclusive. Не. Никакъв шанс. Защо? Защото е гадно. Да, прави се децата, не са ходили на All Inclusive, затова не знаят какво, но пък ние не отиваме на All Inclusive, а заминаваме на едно много екзотично и интересно пътешествие. Казвам екзотично, как ме целува, когато има пътешествие, да, така е при жените, а казвам екзотично, защото ще спим под звездите. Тичаме, имаме 5 минути. 5 минути имаме, за да хванем самолета до Кайро. Добро утро! Рано сутринта е. Имаш усещането, че се намираш на летището. А ние се подготвяме да заминем за Фарафра. Ще ви разкажа малко по-късно за Фарафра. Салам алейкум! Заек! Ами спряхме да си починем малко по пътя към Бахарея. Спряхме на бензиностанция, предложихме на шофьора кафе, но те са в Рамадан и абсолютно нищо не може да приеме човека до зале слънце. Затова моите деца приемат всичко. Гледайте какво става. Много се вълнувам, защото в Оазиса Бахарея ще ни чака наш приятел, който ни е подготвил едно вълнуващо, още по-вълнуващо приключение. Там ще сменим превозното средство, ще натоварим багажа, палатки, заслони, всичко необходимо и тръгваме към Либийската пустиня, най-горещата точка в Сахара, където годишно падат по около 5 мм дъжд. И за това се води, че е една от най-горещите точки в северо-западната част на Сахара. Много интересно, особено с деца. Общо взето ще спим под звездите, ще ядем каквото местните бедуини ни направят, ще пием колкото ни се полага и ще споделяме преживяване от друго измерение. Казвам друго измерение, защото там, където отиваме, е наистина един космически пейзаж. Поне така казват. Сядаш долу на земята, така обядва тук, изчакваш домакините на земята, точно така. Днеска е Рамадан, за тях е много свещен празник и не се хранят и не пият вода от сутринта до зале слънце. А не е като вас, ядете по всяко време и по много. И това продължава месец. От 10 март до 10 април, всеки ден. Храната е след залез слънце. Искате ли нещо друго да ви кажа? В този месец нямат право да си казват лоши думи, нямат право да се обиждат, нямат право дори да имат лоши мисли. В момента сме в дома на Ахмед и милите домакини, въпреки че е Рамадан, погледнете какво нещо са направили за нас. Това е тяхното посрещане. Благодарим ви, Ахмед. Шукран, Ахмед.
Тони, знаеш къде отиваме? Кристалната пустиня. What are you doing? Make new, New balance of the tire. yeah. There. Първата ни спирка е в Кристалната пустиня, където спряхме, за да регулираме влягането на гумите, тъй като започва много сериозен офроуд. Вече тук асфалта свършва и започва истинското приключение. А приключението започва там, където свършват плановете. Ние вече планове нямаме. Аз бях до тук, доверявам се изцяло на водачите на Ахмед, на брат му. Между другото, Ахмед е бил военен водач в пустинята. Показваме преди малко снимки, строго секретни, които помоли да ми изпрати, но каза, че това не е възможно. Въобще сме един страхотен пътуващ екип. Децата са на седмото небе, тъй като сме в Кристалната пустиня. А голямото ми дете е Антони. Той е любител на кристалите, дори вкъщи събира всякакви кристали. Я да видим сега какво правят тук момчетата. Намираме се в Кристалната планина и тук всичко е с кристали. Всичко там е кристали. Не се качваш повече! Аз не знам тези хора как издържат. Аз съм вече вир вода, а те не пият и вода, защото е Рамадан. Сигурно ще ни запомня за цял живот. Милите хора донесоха ни вода. Със сигурност са уморени, но религията е такава. Всеки трябва да уважава религията, а ние пък сме толерантни към всякакви етноси, религии и култури. Майче имаме проблем, спукахме гума. Аз малко се притесних заради децата, за това, че спукахме гума, но както пише на джипа, no road, no problem. Ahmed, are you sure that this is the road? Търсим място, където да опънем палатките, защото ще нощуваме ето тук, No Man's Land. Часът е 5 местно време и се намираме някъде около 150 км след Оазис Бахарея в нищото, където ще нощувам и сега нашите приятели бедуини ще оправят и ще направят палатковия лагер. А ние ще отидем да покараме малко сърф.
Какво е това? Мидичко. Не е малко странно. Моля? Тате, аз се накачил от малкото. Аз ще съм седнал. Тате, аз седна много голямото. Първо знам какво. Беби, напълно късме всички. Не трябва да ми остават сами да взят някакви неща. Не така ще чупиш краката. Давай, Мати, пускай се! Гледай, Матей, къде отидем? Страхотно! Подготвяме вечерята. Златни момчета. Страхотни момчета. А те вярно ли вечер ще ни подготвят? Да. Това е днес нашия ресторант. Ето. Тук ще вечеряме и тук ще спим. Надявам се и тук да се събудим. Аз не мога да разбера каква е тази иерархия тук. Жената стои с 5 мъже, които и готвят. Добре ли се чувствате, мадам? Много. С Матей. Разбрахте ли с кой къде ще спи? Да, си Матей в това малко. Къде ще спите? Аз ще Матей тук вие. Тони, ела да видиш нашата. Ама само палатка се затваря, вие сте забравили. رفيعة ولا سيخ تاني؟ В момента се намираме на 150 км извън населено място и в радиус около 150 км няма жива душа. А ние вечеряме макарони с бедуински подправки, с тиквички и не знам си още какво, както и пиле на жар с превъзходен вкус. И в нищото тези прекрасни хора, казвам прекрасни, защото наистина са така, наистина са такива, направиха и супа. Супа от тиквички, картоф и морков. Изключително внимателни и могат да послужат за пример на всички онези, които се борят за, как да кажа, за безсмислени неща в живота или за неважните неща в живота. Защото тук приоритетно се поставя семейството, природата и отношенията между хората, за което ние благодарим. Изключително вкусно. Благодарим ви. Има жар? Отдолу. Мати, не твари на It's a black tea or? Ja. Black tea. Red. Red. Тате, искам аз. Libyan Не, не, tea. But is it... Libyan tea. Libyan tea. Али баба. Излезе силен вятър и не можем да заспим. Зави се с спалния чувал Тони с одялото от камюнска вълна и почакай вятъра да спре. Къде е одялото от камюнска вълна? Ето го! Лека нощ на всички! Лека нощ!
Страхотна пясъчна буря се разрази 1 час след полунощ. Едва му държахме реките на палатката, а най-интересно, че вятъра се усилва. Може би скоростта на вятъра около 30-35 метра в секунда, но хубавото е, че децата спят в палатката или пък са отлетели. Ами така е, никога не знаеш какво те очаква в пустинята. Вятър продължава да се усилва и мисля, че е време за евакуация или поне да събудим децата, които или спят, или са в шок, или са невероятни приключенци. Пазете си очите! Давайте, вървете след мене. Код червено, код червено! Момчета, ходите назад и влизате веднага в джипа. Ето това остава от палатката. Ето това, деца, е all inclusive. Ahmed, what is the name of this place? Magic Spring. Днес закуската ще бъде насред пустинята в магическия извор. Нашите любезни приятели, вижте каква закуска ни спретнаха. О, заповядайте, деца, на чудна закуска на магическия извор насред Сахара. Харесва ли ви закуската? Тони, това е много голяма лъжица шоколад, бъди по-скромен. Ахмед, кулю тамам. Ето има и сиренце, деца, чайче, халва, глава. След бурята, която преживяхме с нощи, това наистина е изключително приятно. Ами, ето ни най-сетне в бялата пустиня, само на няколко часа от оживения ритъм на столицата на Египет, Кайро, се крие една пустиня, която ще ви накара наистина да се почувствате сякаш сте кацнали на луната. Затова наричат това място лунен пейзаж. Опитват се да ме оставят в пустинята.
но аз съм софийски маратонец от Коньовица. Хабиби! Вече сме към края на това вълнуващо приключение. Искам да ви кажа, че ние издържахме, няма как, така сме устроени. Човек е уникално перпетум мобиле. Но децата бяха повече от брилянтни, повече от дисциплинирани. Аз не съм предполагал, че това може да бъде такова предизвикателство и изпитание и удоволствие не само за нас, но и за децата. Със сигурност не е за всеки, защото за да стигнеш до тук трябва да имаш особен вид, особен момент на възпитание и озряване, тъй като това не е много лесно, особено когато си с деца. За да не кажа, че въобще не е лесно, много по-лесно да отидеш някъде в някой хотел, където ти сервират закуска, обяд, вечеря и така нататък. Но това да ангажираш съзнанието на децата с нещо, което много хора смятат, че не разбират, искам да ви уверя, че не е така. Защото сега полагаме основите на техния приключенски дух. Така ли е, деца? Благодарим на Ахмед, на пете му братия. Ахмед, this is amazing guy we met 20 years ago. Thank you guys for everything. Shukran. You're welcome. Shukran. Bye, Ahmed. Thank you so much for Welcome. Тата имате... Ciao. Thank you very much. Thank you. Thank you. Така е тъжно, когато се разделя с приятелите, с които си пил няколко дни в пустинята. Excuse me. Yes? Please. This is for you. For me. Yes. What is this? This is my friend. With Scarabei. Yes. So I'm not going to be your wife. No, no. No. Подари ми пръстен с Скарабей. И почти през цялото време не гледаше пътя. But really good man, good family. Шукран. children. Шукран, Хабиби. I hope you directly family. شكرا. Предаваш? انت بتتكلم عربي إن شاء الله. ان شاء الله. Предаваш? انا ممثل إن شاء الله. في مهرجان مسرح تجريبي. إن شاء الله. Сега да видим моите деца какво научиха на арабски. Нека да видим. Да започнем от най-големия Антони Доцев по прякор Малкия Дон Кихот. Какво знаеш тя на арабски? Дин махараджата масалах тагриби. Махараджата е в Индия. Кажи го правилно. Брой до 5 на арабски. Вахет етнин талата арба хамса. Браво! За 3000 евро толкова. Ето, браво! А това е нашия драйвер Ахмед. Ахмед Сафари, така се казва. Ахмед Сафари, който ни взе от Бахарея и ни върна в Кайро. И може би следващите дни ще ползваме неговите услуги, но сега единството, което имаме нужда е да си починем. What happened now with our best price? Price I tell him, 250. 250. То ще има те и One падат camel. камилата. One camel. Yeah. So 500, 2 camel, 2 camel, 500. 500. Fixed price. 3 camel, I give you 750. Promise that. Promise. قول له عمان. الحمد لله. الحمد لله مسلم أنا عمان. ما فيش ما مشكلة. فيش مشكلة. Later I give you my money. طالع. Later pay him money. Not pay him now. Later you give you money. تمام. I look for happy. Good happy give you money. Not happy give you too much. كله تمام. كله تمام. أنت أخويا you brother. كوي خوي. أخويا. مش خوي. أنت أخويا. دبر. أنت أخويا. أنت أخويا brother for another mother. شكرا. عفواً. أيوة. Yes. What's your name? Тошка, Анна Тошка. Toshka. Good name Toshka. Така се пазариваме тук. You're welcome. Отново съм в пустинята, но този път не съм това малко безгрижно и самонадеяно момче. Сега съм просто един самонадеян родител, защото ето го зад мен кервана. Кервана си върви. И ако някой ми беше казал, че ще се върна отново в пустинята, но този път с семейството си, нямаше да му повярвам.
Знаете ли как преминава едно пътуване с... Не знам за вашите деца, но поне с моите деца. Ето така. Тате, може ли тате? Тони, защо бе тати така правите? Защото ти си алфа машкаря. Само Левски. Ето това е нашия водач, най-прекрасния Ахмед. Страхотно момче, изключителен водач, невероятен шофьор и превъзходен човек. Наистина с много голямо сърце, много е добричен, за което много благодарим цялото семейство. Лата го ще Ахмед, Ето това е неговото семейство. Да не ги притесняваме, няма да сме.